Здравейте, аз съм Никола и продължаваме да разцъкваме The Crew. Само да видя последно с коя кола съм играл. С Макларенчето, което много ме радва. Оказва се, че Макларен е по-бърз май от Кьонингсега. И повече ми харесва. Така, последния епизод стигнахме до последната мисия, т.е. последната за нас мисия. Ето тази тука. И трябваше, тъй като нисанчето ни беше много слабо, трябваше да го ъпнеме. Да го апгрейдеме. Аз поиграх малко оф камера. Минах различни мисийки, играх PvP-та. Общо взето не ми отне много време да дигна левел. Май дигнах с около 200 точки нисанчето. И сега би трябвало да се справиме. Но да видим. Трябва да сме по-бърз. Къде ще завиваш? Наляво ли? Би трябвало с тази мисия да се справиме по-бързо. Тоест ние предишен път въобще не успяхме да се справиме. Не успяхме да го доближим тоз. Добре, тук наляво ли си? Не си наляво. А тук накъде си? Ах, как ме залъгавам. Как ме подлъгавам. Ех, тук ме трябваше то да го... Тук накъде си? Ей... тая кола... Тая кола, с която се буснахме, как ме попречи. Айде... Не си пускай това нитро, бе. Ей! За малко. Добре, хитнахме го 2-3 пъти. А предишен път въобще не успяхме да го доближим. Тук трябваше да набия повече спирачка. Тоест въобще да набия спирачка, аз спирачка не набих. Сега надясно ли си? Ехе! Какъв е тоя ляв завой, бе, младеж? Все пак мисията не е лесна. Не завивай, не завивай, не завивай. Добре, лизнах по малко. Ей, аре бе, айде, айде, то ще избягам. Не завивай, не завивай, не завивай, не завивай. Къде отидохме под... Ето как... Ех, това дърво. Е! Така не му лизахме нещо. И сега ако избяга... Добре. Трябва ми още малко. Yes. Браво на нас, я да видим сега какво става в анимацията. Не мога да палиш, а тройче. Чарджър. Куките ме дебнат. Няма не, брат. Са Шифчо ще ни се обади ли? Явно не. Добре, ние тук ще си намериме тая кула. Евентуално. Опет я. Много... Много добра локация, че успяхме да я намериме. Добре, това някакво огледаме. Data Station Found, окей. Само че... Та имаме нова мисийка. Bottom of the...
Ninth, охо. Докато ъпвах между другото нисанчето, стрит автомобила, стрит класа, сипнах и Ферарито. Айде. Така че това би трябвало да е лесно. Защото Ферарито ми е доста напомпано, особено спрямо другите. Газ. Аз също тук от старта направо се изстрелях. Те другите са по 700 левел, аз съм 1222. Нормално да се изстрелям. А така, който си гринди, страшно по-рано да скъми си тема. Уж да не ги минавам, уж да не ги минавам на по-късно, по-късен стап да остава, за да ми... Да не да ми намисти след това да зарежа играта. Нарочно ги отлагах. Ти огради малко ме забавиха. Тези скали не ми харесват. Добре, доджнахме ги. Много добре се движиме тук. Това, това курсче. Тая карта е много добра. Това маршрут исках да кажа. Тук малко остърче за Войчо. Оп, елегантно. Малко се завърти. Ей, не стана много елегантно завършването обаче. А не съм толкова напред 5 секунди. Или това не е малко. Плонг. Така, тук малко намали разликата втория, но все пак някак да ме стигне. Ох, добре, че не се буснах в това, че да там бяха тръгнали нещата. Ех, как така то намали разликата, бе? Какъв то хеликоптер? Никой няма снайперира, нали? Може би не трябваше бият тия спирачки, въпреки че за този завой се оказаха подходящи. А така, 7. Това е друга бира. Не мога погледна, че... 8 от 15, добре, половината ги минахме. Те там се борят за второ, трето, четвърто място. Спомнях, имаше една друга игра с коли в отворен свят. Беше нещо като голям остров май. Беше кратко името. И пак можеш така да... Помислих, че ще е тотал щата това. Да си купуваш някакви коли, да си ги караш, някакви състезания да участваш, ама как се казваше... Беше кратко името нещо. Да, еди какво си, както е The Crew, само че нещо друго. Пак бяха реални коли, не някакви измислени като GTA 5. Както и да. Това е много дълго състезание, бе.
Айде, бе, мърда е 100 куриерски ван. Камион. Дванадесет от 15. Така тук малко права, въпреки че виждам, че ще има един ляв завой, който няма да е много приятен. Само излишно набих спирачки. Хю! И затяхме. Така, това ще е 13-ти. Е, оп, загледах се в картата и щяхме да се буснем челно. 360 км. Малко да отпуснем гъста, че тук има нещо като завой. Къде изкочи този автобус? Къде изкочи този автобус? Финиш лайна, но тук има трафик. Добре. Ще да не вземе платинум. Дайте един какво става с сторито. Историята. Как са ни закряли дисковете, спирачките? Да, бе, искам да го направя. Стига си ме питал, бе, Винсън, бе, голямо си женчо. Някой ще ми звъни ли? Или директно да продължавам. А тя е тук на другата мисия. Тук нагоре нямаме, нали? Шиф, се казва мисията. А тук какво пише? За първи път цъкам там. Исках да видя дали мога да си сме на колата или да сме на тур, трудността. Сега ще трябва да избягам от тия ли, бе? Ела, аз съм с Алфа Ромео, бе. Към мислиш ти? Така, тук правим десен. Захъпваме асфалт малко. В края на улицата ще направим ляв. Демек тук. И набичаме нитрото. На макс. Тя някъде не стигнат още 15 секунди, ама след малко ще ни свърши пътя. Чай да видим къде ще отидам. Дем, нига! 4, 3, 2, 1. Mission complete. Сега ще играем ли срещу шиф? Да го бутаме. Не знам какво ще стане сега.
Трябва някаква анимация към нещо. Ула. Аре, искам да приключвам играта, бе. Искам да приключвам. Още колко мисии имаме? V8. Това звучи като за последна мисия. Нали целта ми е да стана V8. Драмичка да вкараме. Я да им се какво ще стане. Някаква драма стана. Айде де. Because we're 5'10". Settle things on the road. Where my brother's ink ship. I want it back. You want the V8, huh? Let's go right now. Аре да видим ще в какво карам. Да видим какво кара Чичо Лош. Лошковец. Някаква американска бангия трябва да е. Как да видя? Как да видя като Шиф е последен? Сега няма го чакам. Мога просто да гугъл напосле. 34 чекпоинта, това ще е дълго. Пичиме нитрото на макс. Тук има някаква правичка. Трябва да се възползваме от нея. Гледаме да не се буснем в този камион. Ще захождаме към завой ли? Масто, трафик. Оп, оп, трафик. Те завойчета не ми харесват. Пак трафик, разбира се. Оляхте се на всеки завой ли е проактивно на играта да ми влиза някой. Тук
ни изпревари, по-рано мина в завоя, влезна в завоя. Така. So far so good. То не го виждам от тази тъпа червена лента, не му виждам линия, не му виждам стоповете. Не мога да го различа. Тая лента само ми пречи, защото не виждам пътя. Толкова е голяма. Трябваше да сложат по-нависоко. Да е над колата, над колите. Поредния камион, в който се блъскам. Какво стана, брат, бе? Какво стана, бе? Няма да вземе платинова, тука ми се струва. Какви са тия завои, какво е това чудо? Добре. Оп. Спускаме се и ще имаме по някое време за войче, разбира се. Дигнахме тук на 300 км. Ще имаме трафик в насрещното. Това е нещо нормално все пак. Тук десен завой, защо не? Фак. Фак. Смятате, това дори не стигна. Тук много се отпуснахме. А, вече ми писна, искам да свършва играта. Поне мисиите, основните. Пък аз след само си продължа да си правя различните челенджи и скилове. Газ. Крано тесничко, бе. Много завои. Някъде си набичим мощността на колата. Тук нещо лагва. Изледахме ли от града накрая? Върни се. Абе, къде отиваш, бе? Къде отиваш, бе? Къде излиташ? Пълно да му се не види. Но нещо съм изнервен. Това не е добре. Какви са тия гуми? Какво е това чудо? Пуснах чекпоинт. Тие гадни гуми. Сега тук ще излитам ли някъде? Тук е някакво остро завойче, нали? Така нежничко. Газ. Малко да наваксаме, ако успеем. Искаше ми се платинум, че да взема, ама не мисля да почва от начало мисията. Някой друг път. То ще го ударим, ли? По чудо не го докоснахме дори. Тук сме добре. Но като гледам картата, пак ще имаме някой остро завойче.
защото why not? 29 от 34, още 5 чекпоинта. Разбира се, че ще се тресна. Още 4. Добре, тия чекпоинти по-бързо ги минаваме. Така като гледам, картата сме предимно направо. Добре, дайте тогава си набича нитрото малко. Абе, как ще се удариш в тоя, бе? Как ще се удариш, бе? Как? Тебе, нямам думи. Това беше... Айде! Финиш! Да видим какво става са. Какво направи, бе? А, Ford GT кара. Айде! Тук ще има надпревар с Фордове. И то пикап на колко километри е долу в ляво, пише. Добре, аз как ще го стигна? В смисъл... Аз не мога да го доближа, пък ама ли да го удара? Трябва някакви шорткът или да ползвам? Примерно тук. Така ли? Няма да видиме. Явно да. Километража си ни седи на 215, каквото и да правиме. Къде си, бе? Идваш ли? Ех. Айде да ускори малко тая тояга, бе. Тук можех да мина напреко. Ма не бях сигурен. Нищо да е са, ако не си изпълним мисията, ще знам на следващия път. Ей, два пъти на косъм. Два пъти на косъм. Видяхте ли? Как му се размина на шиф? Няма да успеем сега. Времето много напредна. Добре, той като стари в мен, шо не му взе демидж? Трябваше да му вземе малко демидж. Айде бе, джипарк е... Е! Добре бе, тъмън тук да го засека и... Стига си мрънкал, бе. Айде! Браво на нас. В много добър комбо влезнахме. Шиф, goodbye, motherfucker. Бронз,
Ле-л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 е. Айде, ачивмънти той, но и да отключвам. Изведнъж пак стана нож. Goodbye, motherfucker. Малко драма. Трябва да има някак. Това не мати като добра направена. My life. С Рокси ли ще се обичаме? Или с Зои? По-скоро с Рокси. Сега си го повторял. The crew. The end. Идея, че имам unlocked V8. Еба си зареждането. И за какво тази планета? Не мога да разбера. Това ли беше? Някой няма ли извън неса? Complete 13 missions in the West Coast. Conquer the West Coast, win the face-off and take the V8. Story awards complete. Така виждам, че има едно монюментче. Да го цъкна. И приключваме с този епизод. Mexican Border. Аз къде съм, бе? Съм на края на картата. Не. Няма как да мина. А това тук какво е? Community Challenge. А, не ми се прави са. Добре, пичове. Това беше The Crew. Може би ще има още епизоди на различни челенджи, защото има и много коли, които още не съм карал и имам доста пари. Така че най-вероятно ще има още епизоди. Чао!